Представи следната картина. Събуждаш се и още в леглото усещаш, че не си отпочинала. Закусваш нещо набързо, но до обед се чувстваш подута, тежка и без енергия. Звучи ли ти познато? А бориш ли се с чест дискомфорт в корема след хранене, подуване, газове или задържане на вода? Ами целулит, мазна и проблемна кожа. Може би косата остава погребена или ногтите ти се чупят, а любимите ти дънки отдавна са тесни. Знаеш ли какво е общото между всичко това? Може би се досещаш или подозираш, а може би ще те изненадам, като ти кажа истинската причина. Но преди да я кажа, нека довърша списъкът. За съжаление, той не стига до тук. Усещаш ли резки смени в настроението? Раздразнителност, депресивни състояния, липса на енергия, болезнен или нередовен цикъл, или ниско либидо и репродуктивни проблеми. А какво да кажем за поликистозни яйченци, ендометриоза, проблеми с щитовидната жлеза или високо кръвно? Или диагнози като диабет, омазнен черен дроб, атеросклероза, кисти и фиброза. Или просто усещаш, че не си ти и сякаш се състаряваш преждевременно. Няма значение колко от тези неща са ти се случили. Общото между тях е, че коренът им е един и същ, в начина по който се храним. Каква е истината? Нашето тяло е съвършенна система. Храносмилателната система, микробиомът, червата, черният дроб и хормоните работят заедно, за да ни поддържат здрави и да функционираме пълноценно до дълбока старост. Но когато с години наред не го храним, както той иска и има нужда, а вместо това го подлагаме на постоянен тормоз с нашите диетични избори, то нарушаваме този баланс. А когато решим да приложим продължителен калориен дефицит, за да отслабнем, например, или правим изтощителни тренировки, защото масово ни се казва, че само така може да се отслабне, то никак не си помагаме. А дори по-скоро си вредим допълнително. А как тогава ще отслабна, се питате. Знаете ли, че високият инсулин пречи на организма да изгаря мазнини и го кара да ги складира? Така се натрупват паласки и целулит и мазнини по корема и бедрата. Обработените и рафинираните храни разрушават здравата ни микрофлора, нашият чревен микробиом. Появява се подуване, газове, запек или диария. Това допълнително обърква и хормоните на щитовидната жлеза и надбъбречните жлези. Това води до умора, ниско липидо и каскада от проблеми, включително с цикъла и изобщо с репродуктивната система. Калорийният дефицит може да създаде много проблеми на имунната и ендокринната системи. Добре познато е, че нямаме енергия, забавя се метаболизма. Сънят също страда. Нека ви кажа нещо повече. Калорийният дефицит не само те изтощава, но ако е продължителен и подправен с грешен диетичен избор, организмът започва да черпи не само от масните резерви, но и от мускулите и дори от колагена. Така че дори да отслабнеш с калориен дефицит, цената е жестока. Загуба на мускулна маса, която е критично важна за дълголетието. Плюс възможно увреждане на кожа, коса и ногти. С други думи, начинът по който се храним влияе на всичко. От настроението и енергията до хормоните, репродуктивното здраве, външния вид, работата на щитовидната жлеза, устойчивостта към болести и дори риска от хронични заболявания и преждевременно стареене. Знам го от собствен опит. Аз бях там. Преди години бях с повече от 30 кг на нормено тегло. Борих се с инсулинова резистентност, преддиабет, умора и лошо настроение. Опитвах диети, броене на калории, смутита, фитнес и купувах скъпи добавки. Резултатът – временен и не съвсем удовлетворителен. Истината се оказа съвсем неочаквана. Решението не е калориен дефицит, фитнес или добавки, а в правилното хранене и разбирането на биологията, как тялото работи. Науката за това как храната ни влияе, нутриционизъм, се развива с бясна скорост и тепърва много митове ще падат и напълно ще се променя представата ни за това какво е полезно хранене и как това може да ни лекува. Звучи ви невероятно, но колкото повече разлучавам тази наука, то все повече се изумявам от ефекта на нашите хранителни навици. Самият аз приложих всичко върху себе си и не просто свалих 30 кг за 3-4 месеца, но го направих на пълен стомах и без нито едно упражнение във фитнеса. Не съм броил калории или мерил порции. Още повече не съм харчил стотици левове за апетит блокери или други подобни нашумели добавки. Знаете ли кое е най-хубавото?
Всеки може да свали килограми. Това само по себе си не е грандиозен успех. Но го направих веднъж и вече 4 години поддържам тази форма без никакви усилия. Още по-хубавото е начина, по който се чувствам аз и хората, които прилагат този метод. А именно енергични, здрави, сияйни и подмладени. Звучи ви невероятно, за да е истина, но това е така. Защото този подход активира автофагията, която има подмладяващ, противосъстаряващ ефект или anti-aging, както може би сте го чували. Без да се гладува. Този подход спомага за балансиране и може да се каже рестарт на нашата система. Даваме възможност на тялото да си върши работата, а както вече казах, той е съвършена система, която знае как да се саморегулира и лекува, от което не просто спираме да трупаме мазнини, а ги горим и влизаме в норма по естествен начин. Трябва само да му позволим, като го съхраним и не го тровим, а то ще се отблагодари като здравословно отслабне, стане по-силно и енергично, не боледува често или изобщо. И най-важното, поне според мен, устарява по-бавно с запазена жизненост и активност. Това постига МК протоколът и затова казвам, че това не е поредната рецепта, курс или режим за отслабване, а постига много повече. Какво е МК протоколът? Онлайн курс, който събира целият ми опит и знания, но поднесен просто, кратко, ясно и приложимо. Това е 30-дневен план, който стъпка по стъпка ще ти покаже как да балансираш инсулина и хормоните си чрез храната, активираш естествената си способност за отслабване и автофагията, да подкрепиш черния дроб, детокса и микробиома си, за да се освободиш от подуването и дискомфорта, подобриш репродуктивното си здраве, забавиш стареенето, поддържаш кожата си бляскава, косата и ногтите здрави и да се чувстваш млада по-дълго. Програмата няма броене на калории, глад или изтощителни тренировки. Също така няма безвкусни менюта, като овес, пилешки гърди с броколи, спанак или смутита. Ще научиш кои храни подхранват, а не натоварват тялото. Кога и как да се храниш, за да намалиш глада и да се чувстваш сита и енергична. Ще разбереш как да постигаш дълготрайни устойчиви резултати, без да ставаш роб на перфектната рутина. Ще получиш видеоуроци, примерни менюта, чеклисти и постоянно насърчение. И не само това. Ще обясня в детайли защо го правиш. Защото когато разбереш причината, лесно се придържаш към действието. Представиш ли само след първите седмици как забелязваш, че подуването изчезва, кожата се избистря и пъпките намаляват. След месец влизаш в по-малък размер дрехи, без да си гладувала или да се налага да тренираш до припадък в натовареното си ежедневие. А след няколко месеца енергията ти е на висота, настроението стабилно, косата е по-гъста, а ногтите здрави. Забелязваш, че бръчиците не се увеличават толкова бързо и започваш да изглеждаш и да се чувстваш по-млада. Храненето вече е удоволствие, а не източник на тревога или вина. Ако пък си имала проблеми с яйчниците, либидото или цикълът, то те са напълно очумели. Всички тези промени са реални, защото работим върху корена на проблема, а не просто върху симптомите. И когато го направиш, ти всъщност предпазваш здравето си. Намаляваш риска от диабет, сърдечни заболявания, метаболитен синдром, хормонални дисбаланси. А в дългосрочен план, дори от определени видове рак. Ще забавиш остаряването, а то ще бъде активно и здравословно и енергично. Това не е чудо. Така може да работи тялото, ако му позволиш. Искаш ли? Ако досега си се въртяла в омагьосан кръг на диети и гладуване, ако си уморена от дискомфорт, болки и подуване, ако се притесняваш, че се състаряваш преждевременно, време е да опиташ нещо различно. МК протоколът не е бърза мода. Това е система, доказала се при хиляди по света и тепърва ще става популярно и в България. Курсът идва с гаранция. Ако след 30 дни не усетиш първите промени или съдържанието не е интересно според очакванията ти, може да ми пишеш и ще ти върна парите. Защото вярвам в работата си и знам, че когато се храниш правилно, тялото обича това и резултатите идват. Защо да отлагаш? Запиши се още днес и си дай шанс да бъдеш здравото, енергично и щастливо момиче, което носиш в себе си. Не си се родила, за да си пълна, състарена и болна. Заедно можем да избегнем това. Ще бъда с теб на всяка стъпка.